2 са дните без гласа ми и ухото ти зае с 10. Горчи ми въздухът, защо ли? Часове затриха всеки месец. Мерена бе нашата афера и боя се, че раздразних ти непцето. Спрях часовника, но той си бие. Още те държа натясно в сърцето. Любопитството е път в тръни и наивен търсех розите по тях. Крачех в забранените ливади и самичък се потях. Пръстите ми щедро закървяха, щом до истината се допряха. Партита, сайтове и нови хора. Не сърцето, а достоинството стъкло е, пръснато по пода. Парчетата лежат до коленете и на всяко срещах само моя лик. Размазан бе от всички сълзи, всяка слабост и наивен миг. Сърцето ти живях под наем, цената бе да крия моето. Условната любов не трае, обичаш само този, който. И сега жадумам да запълня празните му хладни стаи, да връча ключовете някому и на болката да сложа край. Обаче седнах и избрах да роня тези солени редове. И с мокър поглед гледам те и мисля: ти тъгуваш ли за мен въобще? Бях ли твой спасител или на бившия заместител? А сега какво съм? Просто бившия заместител? Защо убеди ме в своята вяра? Вяра в души и емоции, а после прескочваме като преграда за нови души и пороци.